Добър ден, здравейте, колеги! Чуваме ли се? Липсвах ли ви? Първо искам да мъкна честит 8 март на всички дами и на 95% от тестостерона в българския парламент. Повода на видеото. Не. Засегна лично, каза, той ходил в САЩ на инструктаж. Ходих и в Москва, мизерия. Бил съм в Европа, бил съм в Щатите. В Европа е най-хубаво. Но да ви кажа нещо по тая. Абе, и аз съм бил с 4-5 курви. Ходил съм с пена, ходил съм с къна. Много хубаво беше. Ама много се радвам, че отдавна не ходя с тях. Да. Къде си ходил? Ходил си в Европа. Къде бе? На тестостероните, дъртите, на свиждани. Що не дойдеш да живееш в Европа? Тогава да обясняваш в Европа колко е хубаво. Значи пикая ви. Искам да вмъкна също. На всичките държави деца мислят за някакви. Разбирате ли? На тъс цялата ви педеращина пикая всячески. Всячески. Да не се заблуди някой сега, че щото почвам да храня тез, защото съм вътре и знам какво говоря, да, защитавам уния с не. Путка ви майна на всичките. Обидените да гасат видеото от сега. В Европа е най-хубаво. Ти бе, гейтър. Извиняй, къв беше? Пенчо, как се казваше? Да. Той, че си ходил някъде, не значи, че знаеш нещо за там. Да. Той човекоядство практически, дето се практикува тука, замазано с измислени закони, като те с вашите, на мене лично няма как да го хвалиш, а като се изявяваш по телевизора за насраната си заплата, говорейки чужди приказки, защото то се личи, че лични вие нямате. Всичките сте стихотворни, научени там, как да ви кажа, и думите ви се повтарят. И този цирк целия за тези заплати, на той ли сте способни само? Абсолютно всичките прикарвате пълни глупости. За каква Европа ми говорите, бе? Вие там къде сте какой? Нали сте Европа? Ето ва на ко приличате. То ще не нападал, оня ще ва напада. Знаете ли ко? Я им варите на гости с бийца там и си бети майката всичките, защото мене лично никой няма напада, бе. Да. От държави, дето един е имал бомба, другия е имал путка и изобщо ко да ви говоря. На френския парфюм, френска свирка. Усещате ги миризмите, разбирам. В Европа си е най-хубаво. Знаете ли какво ще ви кажа? Като дойдете ще видите. Да бе, аз пък той съм убеден, че като дойдете ще видите. Да. В Европа как е най-хубаво? Как Европа е едно циганско семейство, което се прави каквото си иска, с цялото човечество, търкайки си газа в Щатите, оправдавайки се с тях, уния справят същото наопаки, защото те няма друго да направят. Цирка вари, парите фърчат и балъците пляскат. Ей, балъци, знаете ли какво ще кажа на вас? Балъците, ало. Сега ще разправим на история. Значи ходих тук на училище да ме учат на испански. Да, мерси бако, за учението на испански. Така, що се вързах? Аз знам, че на тези курсове няма да уча нищо, но изпратиха на социалните. Бе, викам, добре. Отиваме да се учим да говорим на испански. Там, 70 годишна пенсионерка, говореща само един език, испански и никакъв друг, много малко думи и то след справка в речници на английски. Чувате ли кой говоря 70 годишна дъскалица? Учи 10-15 човека, дето, казвам ви, рядко бяхме по двама от една и същата народност на испански. И тъс същата, цял живот учителка и с пенсия, и с заплата, и т.н. нататък е тук в Европата, понеже, нали, не е коя да е. Сега ще тръгна с телефоните и с апаратите, тук да ви снимам махота, да ви покажа откъде почва рода, къде свършва, къде почва циганията и къде свършва. Да видите. Тъс един ден, психично болната като всичките тук, европейците ви, да, чай го разкарам той, че ма дразни, разбира се. Не знам какво ни хареса,
И почна да обяснява в час. Как? Всички испанци давали от джоба си пари за бедните, пари за гладните, те давали пари за не знам си какво давали, пари за не знам що давали, пари изобщо почна да ми пампа едни глупости пред целия клас. Значи единственото семейство, което е висящо на социалните в класа бяхме ние. Няма как да не го приема като лична нападка, той нещо, от тъс дъртата патка и да и кажа нещо са на български. Ало, което по принцип нека да го чуят всички. Да? Ало, пенсионерката с около 3000 евро пенсия и около 2000 заплата. Най-обичам и такви ска тебе намазани, без значение за какви са взели, за психоложки или за психолози, или за адвокатки, или за адвокати, или за докторки, за доктори ли. И т.н. нататък. Без значение за какви са взели. Ти си една маймуна. Ти си едно нищо. Да, точно както и аз. Ти си едно нищо. С всичкото си образование, те с 5000 евро, де ти ги тикате тук-те в джобчето, вместо да те пратят на преглед и да отидеш да лежиш в психиатрична клиника, както трябва да се случи на 90% от изпанята. Да, защото по статистика те са над 85-6% психично болни. По официална статистика. Ти си едно нищо и ви, превзети идиоти, нищо на никого не сте дали. Ще ви обясна що. Защото ако която и да е държава чака на такви скат тебе да дадат нещо, за да можете да го изядат, пък да приказват, че го раздават на бедните, да ви разказвам ли? Какво се раздава на бедните, знаете. Така, всички е такви с бедни и гладни, ще умрат от глад. Ако се чака на вас, ви да дадете, както ти ми се обясняваше и тогава. Те ви го вземат, те с детова паткат, те ви го вземат, вие нищо не давате. Никой на никого нищо не е дал. Вашата държава ви го взема, прави се с него каквото се иска и пише ни документи как се грижи за социално слабите. 6-та година тук вашите социални за нас не са направили нищо, освен че ни звънна една адвокатка и ни каза, че от този жилище няма как да намахнат, защото при положение, че започне дело, ще стане много сериозно, защото тук има доказуемо плащани наеми без договор. И всичко свърши. И сега, когато додоха хората тук да ни искат документите, за да започне тук собственик нас да насъди, за който социалните казаха, изобщо не дете се занимават с него, той има пари, винявате. Те казаха социалните. Защото аз се интересувах този човек, какво ще става с него сега там, пари има нещо, някакви алабато. Не, дойде на вратата, викате полиция, той пари има, вие нямате. Той беше обяснението. Та, ти, мадам, си на въшка, като всичките, от която парите се вземат, защото тя не претендира, като ги дава, и с тях се вършат някакви неща, според зависи какво става нагоре. Да. Ако от всички испанци, всички помощи, глупости им прикажат тъсве в час. В голямата Европа тук. Пак повторям 70 годишна даскалка. Така. Български адвокат ми обясни на мене платена консултация по нашия въпрос. Случая с престъпленията, извършени срещу нас в болницата, тук местната, на Карлос III Хетафе, Мадрид. След обяснението, защо, след въпроса всъщност от моя страна, защо най-добрият адвокат в Испания, водещ такива дела, ни отхвърли веднага. Значи ни му звъним и той вече знае за нас. Да. Жената отговори така. Да, адвокатката всъщност е жена. Адвокатката. Отговори така. Вижте сега. Ако нали, този човек, адвоката, види, че лекаря, който трябва да бъде осъден, е негов човек, той веднага прехвърля делото на други адвокати, които няма как също да не са хора на този доктор. Той от мен е последното. На други адвокати, нали, които те да се заемат с нещата и да извършат престъпления. Знаете ли какво ме интересува, бе? Искам да съдя адвоката.
Я да видим сега как ще стане. Аз ще кажа никак. Най-големите престъпници на тъс измислица вашата планета, да, са адвокатите. Моите извинения към някои особи от тях са адвокатите. Те са хората, които прикриват престъпленията на докторите. Адвокатката ми разказа как отива на дело с пациент да съди доктор и на болницата представителите са 7 адвоката с 7 вещи лица срещу нея. Адвокатката ми обясни, което ми го обясняла е българска адвокатка, една от най-добрите в България. Адвокатката ми там в България. Да. Пред мене, на живо, аз не бях там по мой случай, ам да занимавам адвокатката ми с мой човек, дето още не може да напише името без грешка, както и да е. Да. Знаете ли какво се случи там? Виж сега, моето момче, до дело няма да се стига, защото децата на еди кой си и децата на еди кой си играят заедно тенис и еди кой си кара децата и на другия на работа. Ало, фамилия, ейто и ви Европата на вас. Разбирате ли кой ви говоря? Да. Тъс вашата фамилната история, дето основно най-зверски се практикува е тук в тъс сектантската държава, където всички са тотални безбожници. Да. Не знам как минава още пред пиандурниците даже. Всичко няма къде пиандурник, освен всичко друго. И пред тях не знам как минава. Да. Значи става въпрос за много сериозно развит идиотизъм на база алкохолизъм, според мене. Само се озирайте са. Нали? Ето ви нова болест. Къде са им милионите? Нали, доктората търсят нови болести да намират. Ето бе, идиотизъм развит на база алкохолизъм. Къде са им милионите? Тъс вашата Европа. Знаете ли какво трябва да се случи според мене? Да гръмни цялата. Да гръмни цялата с ете червени вътре и всичките ете са там горе, дето те се мислят за някакви. Вие знаете ли какво се случи в болницата, бе? Праща на адвокатката за едни документи, дето са умишлено укрити четвърти път. Документите се издават без тях. Да. Отиваме горе, чакаме няколко дена, обаждат се, че документите са готови, отиваме, вземем папката с 40-50 листа, носим ги при адвокатката и точно този документ го няма. Да ги накараме сега да щеряме тук зад мене и да ги извади и да ви показва за кой документ става въпрос. Да. Адвокатката ни обяснява как сме на прага, който всъщност вече сме прескочили, нали, да изтървем срока, т.е. изтървали сме срока, да, за завеждането и дело, за да си платят тест. И си загубих мисълта. Да. Защото много кръстосано стана, защото ви сте, какво да ви кажа, Европата ви е помийна яма, пълна с психично болни червеи. Чувате ли кой казвам? Пуснете си испанския парламент и гледайте внимателно какво се случва там. Разбирате ли кой казвам? Ало? Кой бе? Добре, тук като дойдеш към нашата майла, се дръж за оградите да не фръкнеш. Добре, да. Добре. Айде, че снимам клипчето, като те са такова. Айде. Бил съм в Европа, бил съм в Щатите, но ти казвам, и аз съм бил с 5 курви. Да бе. Ама се радвам, че отдавна не съм и че никога вече няма да съм. Нали? Иначе беше много хубаво. Разбираш ли? В канала всичките. Не става нищо нито от Европата ви, нито от Русиите ви, нито от Азиите ви, нищо не става от вас. Вие сте едно семейство, дъргали всичките там. Да, личи ви по соратите, иначе като седните да се храните за тези големите заплати, да си правите цирк вътре и после пиете кафе отвънка на кръчмата, велики сте. Да, всичките сте за изстъргване и изгаряне. Не знам за какви сте се взели. Нищо не става от вас видимо. Аз лично наблюдавам 40 години съзнателно как от вас не става нищо. Вие сте от едно семейство, да, за да сте там. И ако случайно не сте, значи питайте Ицо Хазарта, ако става с хемороидите. Не, питайте го. Значи сте 8 март. Парламент и тестостерон. Френски парфюми.
Направо насрахте цирка. Ама много скъпо вземате. Всички у затвора. Смятам аз. Всички ви упандиза. Всички сте некадърници, нещастници, от вас не става нищо, на вас не ви убиват децата, ви гладни не сте стояли, ви без ток не сте стояли, ви без работа не сте стояли, вие сте за изгаряне. Гледайте към небетото и лято. Може да ме разберете. Благодаря за вниманието, колеги. Липсвах ли на някого? Ще ме видите пак! Малко по-в час, защото сега не съм. Усеща се, нали?